Най-трудният момент кой беше от тази 5-часово заседание? Самото начало. Защо? Защото първо имаше едно кратко уточнение и когато бяха чути докладите и започнахме дискусията, аз много държах да се уточнят нещата, свързани с светлината и с тъмнината. И когато говорим за превъоръжаване, когато говорим за потенциални заплахи и за динамиката в геополитически план, бях много ясен и категоричен, че позицията някой път на президента, отклонявайки се от позицията на правителството, свързана с Сирия и с това, което се случи само преди седмица, не даваме ясен знак към евроатлантическите ни партньори. И това, което заявих, че също така по теми, свързани с превъоръжаването на българската армия, припомних много добре анкетната комисия, която беше направена в българския парламент за самолетите, която действително даде едно осветление и се видя дефицита и проблема, който стои пред начина, по който се е взело това решение в служебния кабинет. И разбира се, във всичките тези доклади и информация, която беше изнесена, аз не чух държава членка на НАТО или съседна нам държава с изключение на Сърбия, където на въоръжение да има нещо по-различно от F-16 или F-35 за държави, които вече започват съответното договаряне. И разбира се, също така, когато говорим за военно-промишления комплекс, зададох въпроса защо с запитване, което е направено от народни представители, отговора, който е дошъл от министър Каракачанов, се вижда, че за 3-4 месеца при служебния кабинет за едно предприятие, което от военно-промишления комплекс, са се направили договори с 2-годишен срок на изпълнение, което разплащане е започнало вече да се осъществява, което по никакъв начин не е довело до финансовото стабилизиране на това дружество. И това, което също не беше коректно от страна на президента, сега когато имаше възможност да изложи обща позиция, той отново отиде в личен коментар, но не спомена това, което беше основна тема горе и дискусия, а и изказването, което направи премиера. Защото когато говорим за стара техника, ние трябва да кажем, че през последните години много са били правителствата, които са поели ангажимент и са закупили една от най-модерните техники, свързана с летателните средства. И от тази гледна точка смятам, че имаше и доста некоректност относно започване дебата по становището, което трябваше да има консултативния съвет. Вижте, много бих искал президентската институция да представи становището, около което трябваше да дискутираме и да се забавим толкова дълго време. Защото, не беше предварително представено. Ако ви бъде представено черновата на становището, ще видите, че действително сме прави в изводите, които сме правили чисто политически и предположенията, които могат да бъдат направени, че президентската институция с неговия екип и това, което ни представиха като становище, определено просто трябваше само да излезем и да кажем пред вас, че започваме стъпки за излизане от НАТО и от Европейския съюз. Хубаво е, че имаше разум и имаше спонтанност както от външния министър, така също от мен, така също и от други колеги, които участваха в Консултативния съвет. И тук мога да кажа, че в интерес истината изключително подготвена евроатлантическа позиция изразиха представителите от Движението за права и свободи. И това... Аз не бих искал да коментирам, защото тези чернови ни бяха събрани, но тези чернови е хубаво вие като журналисти и все пак контактувате с президентската институцията. Позицията, която ни беше предоставена, тя не е засекретена, но не е коректно аз да я коментирам. Защото тези екземпляри, които ни бяха дадени, те бяха събрани надлежно от администрацията на президентството и всъщност президента усети, че имаме огромен проблем, ако излезем и говорим по тази тема по този начин. Тук искам също така да подчертая позицията на БСП, която беше изразена и държеше госпожа Нинова да бъде протоколирано, че не е склонна и не е съгласна 2% от брутния вътрешен продукт да отиде за отбрана. А знаете, че ангажиментът на страната ни, повтарям, до 2024 година
ние да покрием тези критерии, да бъдем с 2% от брутния вътрешен продукт. Много са държавите, които вече го направиха и аз съм убеден, че с плана и с тази актуализация, за която днес каза президента, разбира се, че има и обективни причини, но до октомври месец може би ще имаме яснота дали се налага да бъде актуализирана приетата финансова програма 2019-2021, която вчера беше гледана на Министерски съвет. Тоест, тези 4 точки вие ги изработихте сега, по време на тези 5 часа. И които чухме. Съкръщаване на една втора от уводната част, която беше изцяло с послания за започване и излизане от Европейския съюз. Наистина, буквално ли беше казано? Кажете, буквално ли беше казано? Текстовете бяха с подобни изводи, които могат да бъдат направени. Знаете, че крайният срок е 2024 година. Има една таблица със съответното разписание и това, което е докладвал и министърът на отбраната, когато са правили подобни срещи на НАТО. Там всяка една държава казва какви са ангажиментите за следващата година. Питаме ви за актуализацията на средносрочната прогноза. Ами то точно това е. То точно това е финансовата. Октомври месец е срока, в който трябва действително да видим какви са постъпленията в бюджета, да видим какви са възможностите, за да можем да изпълним, защото знаете, че много са темите, които излизат на дневен ред. Знаете, че бюджета вече е прият. Да, действително тази програма можеше да бъде изпълнена, но знаете, че в момента правителството и Социалното министерство правят всички възможни разчети, за да видим колко са средствата, които трябва допълнително да бъдат отделени за хората с увреждане след 18 години. Краткият вариант или първите стъпки са 81 милиона, доколкото премиера така по памет цитирам сподели, което му е докладвал финансовия министър. В по-сериозната стъпка говорим вече за около 200 милиона. Тоест, а знаете, че в... Извинете, актуализация. И точно за това, това ще бъде ясно. Октомври месец това беше поет ангажимент от всички участници в Конституционния съвет. Уеднаквихте ли позицията за покушение на Русия с президента вече? Не. Нямаше уеднаквяване, а и това, което ние държахме, да отпаднат всички тези уводни части от становището, защото повтарям пак, ако бяхме излезли с тази позиция, която беше подготвена от експертизата и експертите в президентството и лично президента, който ги предложи за обсъждане, трябва да ви кажа, че ние просто щяхме да излезем от Конституционния съвет. Тези уводни думи, какво имаше? Тревожност, тревожност и непоследователност в заявените позиции години наред след приемането ни в НАТО и в Европейския съюз. Ние искаме да останем в Европейския съюз, искаме да бъдем в НАТО и искаме да бъдем достойни членове, с което да си гарантираме и националната сигурност и защитата на България и да бъдем част от този съюз. Реакция от страна на премиера Борисов имаше ли на вечерната? Разбира се, след като не беше прочетен нито едно изречение от тази част, която отпадна, разбирате, че премиера също подкрепи изцяло и беше солидарен с емоционалните реакции, които имаше от членове на Конституционния съвет. Кой беше най-емоционален? Моля? Най-емоционален кой беше? Е, може би аз. Това се говори за стабилността в Черноморския регион. Захариева дали си е тръгнала? Захариева ни трябва. Трябваше да попитате Каракачанов. Разбира се, че не смятам, че това е сериозно и не смятам, че трябва действително да взимаме предвид това, което е направено в Крим. Категорично заявяваме, че минските споразумения са нарушени, анексирането на Крим е нарушаване на международното право и позицията на ГЕРБ е много ясна, категорична и нямаме абсолютно никакви колебания да я защитаваме. Ще го кажете ли това на господин Сидеров? Разбира се, когато обсъждаме тези теми на коалиционен съвет, ще ги поставим и тези теми. Защото дори и самият Краси Каракачанов също не е съгласен. Благодаря.